Като викам да го пуснем, нали, тук да метна се с скокна мрежа. Викаме гати кучето 9 месеца. То не е нормално това. Не. Това е... Ама викам, това е първата работа, викам сега да го кастрират. Тя жената вика, аз хубаво си го мислих, ама вика, нещо не се решава. Да. Викам, нищо няма да му вреди, това не е куче нито за развъждане, нито нищо. Не е куче с документи, не е нещо да речеш. Намерих, който беше такова и беше първия мъжки, който кастрира след моя, по причини, че реших, че ще се оправи. И после четах и се установих, че те всъщност въобще не са решили дали всъщност оправя нещо или не. Значи идеята е да го хванеш още преди да се осъзнал. Той е предпубер беше той. Той беше пуберитет и си остана тук някакъв. Пак казва, че не правили някакви проучвания, ама то се оказало, че я става, я не става. По принцип е така, нямаш гаранция, че кастрацията ще помогне. Но все пак намаляваш тия хормони, а той както е 9-месечен, значи ако е 3 годишен, изобщо няма да му повлияе. Но на 9-месечно куче има голям шанс. Аз се надявам да му е повлияло, защото той беше тръгнал на зле смисъл. Мисъл ръмжеше и си тръгваше да си хапе хора, което също не е нормално. Но знам, че обичате тук да си гледай какво прави. Влеза. Они стоят. Айде. Айде, това е. Много обича той. По коремчи навсякъде. Ей, глезам. Ей, обичам си ви кучетата, обичам си ви. А дъщеря ми където не обичаше котки, и то защото като малка беше, казва още. нали, като живеехме с нашите, не ми даваха да гледам.